Здравейте, сега ще ви покажа представяне на едно тесте. Да видим какво идва наотгоре. Така. Двата жокера. Ето ги. По-точно е този ще завъртиме. Ето ги. След жокерите е Асото Пико. Ето как изгледа. 100% алопластик. Plain cards. Ето. Много са хубави. Няма им нищо. Някаква материал, от който са изработени по... не знам... по-необикновен от обичайните карти. Ето ги. Поп каро, дама каро и вале каро.